Каквото съм приготвила да правя е един сос за макарони, отново с подръчни средства, отново каквото имахме в нашите шкафове, които успяхме да намерим, съответно макарони. Макароните може да ги приготвите по обичайния си начин, вода, сол, както обичате си ги приготвяте. В момента няма да занимаваме с тях. За нас е интересно, че е сосът. И какво имаме нужда? Тези неща малко са на око, общо взето. Не съм в интерес на истината, май даже за първи път ще го правя този сос. Ама, това е. Окей, нека започнем. Два буркана с томати на пюре, едно половинка бульонче, малко олио или зехтин в случая, 2 глави лук, гъбки, черен пипер, няколко дафинови листа. По принцип аз обичам да слагам чесън. Обаче, тъй като отново нямахме чесън, имаме сух чесън. Може да го използваме като заместител на нормалния чесън. Окей, след това бахар като приправка и малко черен пипер също на топченца. Окей, нека започнем. Първо, какво искам да направя? Да отворя гъбките и да ги изцедим от соса. По принцип също така тази рецепта може да се направи и с нормални гъби, в смисъл нормални, не от буркан, но ние имаме такива от буркан, така че ще направим от буркан. Окей. Чудесно. Смиваме гъбките и ги нарязваме на горе-долу, не много ситно, но все пак да не са на едри парчета. Не можем да ги оставим така, много са големи. Може би на купчета или... Тъй като това са гъби асорти, които аз имам, най-различни видове, самата аз даже не знам какви са. Тъй като гледам, тук има някаква печурка. Те са много красиви печурките, като са нарязани така, обаче ние ще ги нарежем пък на по-малко, за да не се различават много-много. Вече имаме нарязаните къпки, за сега ги оставяме настрани и се заемаме с лука. Почистваме го добре. Когато го почистим от самата кожа, не е зле да се изплакне с студена вода, защото по принцип казват, че не лети толкова, когато се измие с студена вода. Това е нашето лукче. И отново го нарязваме също на ситно, както гъбките или дори на малко по-ситно. Все пак той е по-скоро за вкус, не е задължително да се усеща много неговото присъствие. Така или иначе, той когато е леко запържено задушен, няма да се усеща много като лук, но това е нормално. Просто самия му вкус се сменя, когато се изготви. Какво правим сега с лука? Включваме от нашата печка. Слагаме олио. Олиото или зехтина, който ще използваме, да е единствено и само по-скоро за самия лук. Тъй като доматето, което ще слагаме, доматето пюре, то съдържа мазнина и няма нужда да се използва мазнина, затова не е необходимо да слага голямо количество зехтин или олио, в зависимост какво смятате да използвате. Аз лично предпочитам зехтина, тъй като се получава по-вкусно, според моя вкус и по-здравословно. Слагаме го, сбъркваме го и по това време също така и слагаме бульончето. Да се разтопи заедно с лукчето. Тъй като в моя случай пюрето и бульона имат сол, не е необходимо да се слага сол. В зависимост какви продукти използвате вие, трябва да се
да го пробвате предварително и да решите дали има нужда от повече сол или не. Тъй като аз предпочитам да се задуши, отколкото да се пържи лука, както забравяхте в самото начало, имахме бульон от гъбките. Каквото ще направя в момента е да взема 2-3 супени лъжици от, или по-скоро не супени, малко по-големи лъжици от бульона, гъбения, и да го сложа при лука. По този начин ще се разтвори също така и бульончето, което сложихме вътре, а и лука малко по малко ще започне да се задушава. Захлюпваме го, го оставяме известно време да къкри и намаляме малко печката, като време на време разбъркваме. Това е нашето лукче. Каквото искам в момента да направя е да му добавя малко захар. Това е някаква нова идея, която се измислих току-що, даже нещо не мислих да се слагам захар, но може пък ще стане. Ако доматето е много кисело, захарта ще убие малко киселината на домата. Сбъркваме го отново и както виждате, вече е почти готово. Затова прибавям гъбките, защото и те трябва да се подпържат малко. Сбърквам отново всичко и оставям да къкри известно време. Гъбките вече се пуснаха доста вода, затова бих предпочела да махна капака и да ги оставя известно време да къкрат без него, тъй като с капака водата би останала вътре в тях, а без капака тя се изпарява. Точно в този момент ми се иска да добавя малко чесън на прах, за да може да се откусят самите гъбки. И също така една лъжичка черен пипер. Тези подправки ще ги сложа и по-късно, но просто сега ги слагам, за да може самите гъби да поемат от вкуса на чесъна и на черния пипер. Окей, разбърквам още малко. Така на намален котлон остава на известно време да се поспали още малко водата. Както виждаме, вече е останало на мазнина, лука и гъбите са останали на мазнина. Вече няма вода. И какво правим в този момент? Отваряме доматеното пюре и го изсипваме в кинеста от от лук и гъби. Разбърквам много добре. И тук е момента да сложим дафиновите листа, които так му бяхме набрали от двора. Също така слагаме 2-3 зърна бахар или 3-4-5. И не чак толкова много. Няколко зърна бахар. Също така няколко зърна черен пипер. И малко чесън на прах. Няма да излезе, да добавим също така и малко черен пипер отново. Разбъркаме всичко и оставяме на бавен огън да покъкри. Докато не стане малко по-гъсто доматеното пюре и самите подправки не си пуснат есенцията. Нашето сосче е готово. Единствено остава да го сервираме с макаронките. И така вечерята е готова за сервиране. Това е нашето сосче, което се получи много хубаво. А тук са макаронките, които, както ви казах, ги направих по обикновения начин. Само с вода, малко сол и когато станат готови, не съвсем меки,
Това е много важно. Не съвсем меки, когато стават жилавички, просто ги махаме в водата, отсеждаме ги от водата и както са горещи, слагаме около 2 супени лъжици масло. И след това объркваме всичко и са готови за сервиране. Да ви е сладко!